Вижте какво ми се падна на мен идея. Нещо, което събираме и аз, и тя, откакто е пуснато. И сега се пада, когато просто отворихме яйце на рандъм. Това е просто късмет. Късмет! Та, главно сме тук да пробваме такис. Да, при мене. Ето го. Половината сме го изяли. Да, просто сега ще си дадем обективното мнение. Да. За да не кажете, че не ядем на клип. Ах, как шушка гадно! Мен може да ме познавате вече. Аз съм на TikTok канал, скоро и аз ще имам YouTube канал. What is this? Що си омаза компютъра? Димит. Хора, вижте го. Погледнете колко изглежда демонично. Пази сега, да ще фокусим. Гледай го. Колко е гадно има. Буквално на камера се вижда по-добре, отколкото на реалния живот. Да, буквално. Вижте го това червеното. Аре, само да покажем. Майко, закачва ми се прашинка на другото. Така. Лютивина. Лютивина, къде покажа? Мастър. 5 чушки. Аз съм яла и червения такис. И аз. Не този Dragon Sweet Chili. Той Ами фуегото. Той даже е по-лют от това. Ако трябва да сме честни. Ще пробва ли, бе? 3, 2, 1, те си. Би трябвало да се чува как хрупка. Само би трябвало. Да. Има лютивина, но е божествено. И всъщност се чува Sweet Chili. Sweet Chili по принцип не е ли като барбекю с леко сладичък? Тогава защо е Sweet Chili, а не е просто чили? Хора, пишете долу в коментарите какви видеа искате още да правим. Може да правим гейминг видеа. Може да правим как пробваме храни. И след малко може да качим някое видео. Какво си изберем двамата. Да. Така че... Защото просто сега ни е паднало да сме двамата и... Още може да изядеш едно паченце. Закрием, до тук съм.